like diamonds in the sky. We're beautiful like diamonds in the sky. И здравейте хора, аз съм Данио и тук с мен е известния MF Games BG. И какво става днеска? Ще цъкаме... Аз съм Gamer BG и с мен е Данио BG. Да, аз съм... Той ще да кажа, играем много яка игра, значи преследват на зомбита. Ето та! Аз съм да пистолета. Аз имам... Дай ми единя. Аре бе, пиклич. Чакай, че ще го вземи, дай. Я да видя сега патрони за него имам ли? О, имам само 12. Ти какви са ти патроните, защото аз имам някакви? Червения. Имам. Дай да. Ела. Това може да се разменя на сте радио, ото сме дали си. Ей, такива червени ли бе? Трябва да видя, хвърли да. Ама не, той иде ти хвърля. Които са черни бе. Уф, имам да знам. Дай пак. Те са. Ами ти имаш ли някакви червени бе? Червени имам, да, едни. Я? Ето. Ами дали ще са такива? Не са такива. И както виждате, няма си хабим. Имам мачете, искаш ли? Аз имам чук. Окей, о, супер. Къде си? И както виждате, ще ходим двамата, защото тук зомбитата са много мощни. Ела, идва, зомбита. Идвам. Да, tu е магазина, брат. Идвам. Дай Назаре, бързо върви Назаре. Имаш ли патрони, бе? Ко нещо, отваряш ли ми се? Дире. Тапанар блюзен. Кой искаш, ма? Патко. Ще ти дам по слънца. И ти кой искаш, ма? Патко. Мърша така. Бе. Мърши с мърши. О, взех калашник. Гледай, ко взех, брат. Аз ще търся нещо друго. Виж ко взех. Искаш ли го? Има 21 патрона. О, има пълнител за калашник. Дай ми ли? Имаш пълнител за калашник? Не. На. Има 21 патрона. Аз ще трябва на 4. Аз ще взема чука. Имам 21 и 15. И 15 за емката. Да. Браун, не си ги хаби, брат. Не, спокойно. Ей, тук има... Вързи ми чука. Аз го взех, бе, спокойно. Добре. Аз съм чая хваля с това. Имам такова. Ако намериш лък ми го дай, защото имам 20 стрели за лък. Къде си? Къде? Да. Къде си? Зомбита. Дай. Оля. Внимай се зомбита. Давай, аз нямам фенер. Аз ще има. Защото аз чух, искаш ли фенер? И аз закам, да, искам. Ела от и тук. Аз коли правя част от тези. Ама не иска би патроните, братле. Ох, мали. Ела от и тук. Тук има нещо. Пистолет. Къде? И сега ще я патрони, колко патрони има. Тук ще то няма пистолет. Нямам патрони за него. Или патрони? Не, знам, че са били. Сега се връщам. Един пиклю постоянно му звъни. Ало. Нищо. Аз се гледам. Както виждате, вътре има кутия, аптечка и някакви други глупости. Аз вземам мачета, не, вземам чука. Ако знаете какво ги правя с чука. Да. И... О, там е зомбите, както виждате, няма да ходя сам. Ще бъда предпазлив. От Shift се бяга, когато държите ляв бутон и той, как да ви го обясня сега, значи взема повече демидж. Ето или само удряте. Моя приятел го чакаме. Бум! Аре, уре, кондио. Аз май се порязах, бе.
Ай. Добре. Ало? Тук ли си? Да. Ела вземеш лекарство, тук няма. Къде бе? Ето, аз съм Че аз как не го видях бе? не знам. Моля. Хвърлям той и вземам лекарството. Аре, ела. Там трябва да отворим някак си за да вземем кутията. Да. Ама, не знам. Ела. Ето тук има зомбита, видях. Има някакви патрони. Аре да убием тези зомбита, че там пазят нещо, братле. Зомбите, бе. Да. О, тук има бензин. Вземи го. Не мога. Не, аз не мога. Тук се слага кутията. Локи-токи има. Аз сигурно не трябва. Те ми ще прати лодката. Идваш ли? Да, бе. Да, ама тук май се връщаме. Да, тук. Не. А сам не сме извън, тук не сме. Окей. Това е пълнител, още един. За твоя. Ама ще не мога. Заемката. Пълно е. Значи ще хвърля тест. И ще хвърля. Добре, я сега. Аз малко. Браво. Гледай колко стара да имам. 30-18. Браво, ра. Аре, ела. Не. Ще ходим там, да. Само трябва на фенер, че... Имаш ли фенер? Той ще те питам. Взмах нещо такова. Ела. Какви патрони ще трябва това? Ами, чакай да взема пистолета. Ти какви имаш? Какви са твоите? Някакви оранжеви. Оранжеви? Да. Аз съм червени. Я ги фърли. Не са такива май. Добре. Че ще видя. Отвън долу. Я, да видя. Не са такива. Нашата бия с мачети за вся хора, както виждате. Значи като натиснете едно, са ви оръжията. 2 са ви патроните и всички други полезни работи. Банди. А пък 3 не знам какво е. 3 команди, бе. Да, 3 командите. Братле, тук ни трябва фенер. Ела. О, помниш ли тук? Не, тук ни трябва фенер, бе. Да, тук ни трябва. Чакай, мисля, че някъде имаш. Да, и аз стой. Сега аз вярвам ли, бе, и няма фенери. Мамка му. И аз нямам. Не ги зомбите ли са? Тук има някакъв наш човек. Има ли? Да, тук Ами той е кондио. Ела при мене. ела тук има двама, има снаряди, пистолети. Изчакай, ма. Както виждате, хора, тъмно е. Надявам се клипа да ви хареса. И зомби ли, бе? Не, това съм аз. Фенер. Фенер. Аз не мога да го взема. Аз ще го взема, чакай. Тук има и пистолети. Да, взема. Ама ще трябва да фърля чука. Взема аз някой да фърля, аз не казвам, че няма да фърля. Аз фърлих чука, брат. Имам пистолет и за него имам пълнители. Колко? 6. 6 патрона има за редини и 6. Какви са снарядите? Черни. Черни, какви черни? С бяло или? Я фърля. Какво са? Ето такива, виж. Да, такива са. Толкова си имам. Взема. О, мерси, чакай са. Той го фърлям. Чакай, където тук да ги фърля работите. Тъй. И аз сега. Имам 6 презаредени и 30 за презареждане. Мерси, брат, мерси. И хората и може да си помагате, както виждате. Може да си фърляте патрони и човека да взема само по един. Това е лошото, но пак е добре за някои хора. Така е добре за мен. Защо няма зомбите? Има само 700, да? Всички зомбите за повече. Пише, значи, къде да видите колко зомби са останали, пише Рейнинг 5. Какъв пистолет? Какво е пистолет? Вземи си фенер. Виж, какво е пистолет? Я ми пали... Коли си червени, Да, и аз нямам такива. червени? Не, имам само 12. Червени? Не, 12 презаредени на моя пистолет. На това какъв е глок, бе? Да. И мой същия. Пали ми 5 там. Пали ми 5. Натискам 2, няма ги тези патрони, ти казвам. Свършиха патроните. Пъците са убите.
Свършиха патроните, братле. Свършиха, бе. Мале, не, този пистолет, как се оплаших. Мале, човек, как се оплаших. Знаеш, че тези зомбите са бързи? Не, аз вземам пушката. Идват. Не, човек, идват. Тя да хваля с нещо, че трябва да сложите. Аз вземам мачетето. Мале, на емката вече имам 18:45. Вау. То добре, че аз тя дадох, но както и де. Кой е това? Не знам, аз даже... Я, къде си? Ти имаш повече. Ти си зелен, да знаеш. Пак е за твоята емка. Да, знам, че да хваля това. Аре, 17:58. Ама вземи го. Добре, не мога повече. Добре, аз ще ти го взема. Не, фали. Не, дръж го тебе, дръж. Не, някой го взе. Той да. Да. Някой го взе. Аз имам патрони за АВП. Имаш патрон, да? Да, за АВП. И аз имам. 10 са. Идвам. Аз много искам АВП. Чакай, имам фенер. Нищо. Аха, може и да има, де знаеш. Като отвориш, То може да се отваря ли? с ема и се отваряш. Да, не се отваря, бе. Къде си? Тук има старата за типос. Знам за типос. О, зомби! Мале, как ме оплаши, викам той някакъв от нашите. Знаят стрели за лък. И аз имам стрел за лък. Дай ми само лък и... Той зомби. Къде си? Ето това. Ти имаш лък ли? То бяга той зомби, бе. Тук има... Зомби, виждаш ли го, бе? Чакай малко. Тук има патрони за твоя... За твоето. Взимах до тебе, човек. Да. Ти зомби блокиран? На букви, С бе. пистолет. Някакъв идва. Идва, бе. Чакай, аз имам и друг пистолет. Изяжи го, бе. Чакам, ще го стрелям с пистолета, бе. Не знам, ама аз имам мачет, те не са бързи. Внимай, тя презареде. Мрил е, деде. Мрил е кондио. Играта е много забавна, тя, бе. Да, забавна, само вето. Тъй страх през нощта майза от кама. Крава мръсна. Мисля, че мен писаха. Ще те прикривам. Споко, чакай тук някой пистолет мога да взема. Някой с пистолет мога. Както вижда ти гръмнах я. Патрони за блок имаш ли? Патрони за блок имаш ли? А? Патрони за блок. Не. Свършиха ли? Не, имам още малко за този. Аз съм само един. Свършиха. Тук имам брадва. Аз на радио в това. Мисля, че за глом те го фили. Ще не мога да взема. Аз тук, човек, останаха ми само 2 патрона. Така. 2 патрона. Аз имам малко. Не. Аз стрелям с друг пистолет. И чакай ма, къде ще е? Само стъпен. Ето. Ела да се виж стрелите за лък. Ела, дай ми ги. И за АВП е толкова намериш. Опа, това че ги знах. Вече имам... За АВП взимам. Той няма ВП. Нищо за лък просто. Не имаш. Я, чакай. Той за мой пистолет ли? Не. Чакай, че стрелите ги изгубих някъде. Някой ги взе. Добре, оставя ги. Аз съм взимам. Братле, почнахме от начало. Добре, аз мисля това е за този епизод, защото мисля, че става гледате. Да. Аз съм така и надявам се да... Ако искаш. Добре, аз ще бягам към тебе. Ама не знам, епизод ще стана дълъг, ама както искаш. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа и пишете коментарчета. Това е от нас. Довиждане.